Проектите по темата Никополиса «Дистро. Минало и бъдеще» са изработени от студенти по архитектура във Варненския свободен университет и са свързани с археологическите обекти, проучени през последната една година. Архитекти и археолози работят съвместно вече трета година. Екипите имат готовност да реставрират още три обекта – водната кула, градския форум и сграда с колони, за които се очаква финансиране. Очаква се възстановеният римски град да привлича много повече посетители, тъй като бъдещата магистрала Хемус ще улесни достъпа на туристи до тази историческа забележителност.